този първи епизод стартираме нашата рубрика, посветена на местните инициативни групи. С нея искаме да ви представим как тези общности работят за подобряване качеството на живот и създаването на бъдеще в селските райони, изградено върху развитието на предприемачеството, социалните дейности и инфраструктурата. Ще видите успешно изпълнени стратегии за развитие на инициативи по подхода, водени от общностите местни групи, които са финансирани по Програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година. Днес ще ви запознаем с МИК Аксаково Девня, която успешно работи на територията на общините Девня и Аксаково от 2011 година. През новия програмен период МИГът защитава стратегията си и получава близо 6 милиона лева, като половината от тях са по Програмата за развитие на селските райони. До момента са направени повече от 12 приема и стратегията се реализира с успех. Известно е, че доверието се гради много трудно. Така беше и в нашия случай, още в 2011 година. В рамките на първия програмен период вложихме много усилия, време, за да информираме максимално брой хора с потенциален интерес към съответните мерки. Естествено и тогава хората така подхождаха несигурно и въпреки всичко успяхме, почти 100%, успяхме да изпълним стратегията и целите, които бяхме се поставили през първия програмен период. През новия период плюсът тук е, че доверието към местната инициативна група от страна на двете общини, на Девня и Аксаково, вече е така разпознаваемо и има доверие към това какво предлагаме и какви са възможности. Йордан Попчев развива част от своята дейност в красивото село Слънчево, община Аксаково. Фирмата, която управлява, започва дейност с персонал от 10 души и малък цех с ограничен асортимент от гранит, български мрамор и варовик и за кратко време се превръща в една от най-проспериращите компании в бранша. С него разговаряме за проекта, който реализира с помощта на местната инициативна група Аксаково Девня. Участваме по програмата МИК Аксаково Девня с намерението, нали, за да подобрим капацитета на конкурентна способност на самата фирма. Тъй като в момента новите тенденции в строителството са повече тайли и орнаменти по фасади. И кандидатстваме и взехме тази хубава прекрасна машина, с което ни позволява да влезем в тон с новите изисквания, дизайнерски, проектантски, и в момента работим много добре с нея. Ако имаме още две такива машини, ще бъдем още по-конкурентно способни на пазара, докато другите машини са стари, те са от 70-те години, 80-те години, нямат ги този капацитет. Сега момчето стои от тук, пуска се програмата, тя машината се приема. Това нещо е най-доброто нещо, което може да се случи за бизнеса да се развие. Това е най-голямата помощ, която е за нас, за работещите предприятия става въпрос. Точно ни трябваше, точно за тук, точно това ни трябваше, което постигнаме благодарение на МИГа. Следващата ни спирка в МИК Аксаково Девня е в едно предприятие с големи традиции, което е със стратегически функции за заетост на територията на местната инициативна група. Фирмата работи в сферата на машиностроенето и поддръжката на химически заводи, тецове, ремонт на корабостроене. Пламен Гунев, изпълнителен директор на компанията, ни посреща топло в един дъждовен летен ден, за да сподели как са реализирали своя проект към местната инициативна група Аксаково Девня. Нашия проект на фирмата е за подобряване на производствения капацитет и управление на бизнес процесите, в което включваше инвестиция, един струк, който е с цифрово програмно управление и система за управление на бизнес процесите във фирмата. С новите машини се подобрява и самата себестойност на продукцията, където тя намалява. Подобрението е условие на труд, защото винаги новите машини водят нещо положително. Нали, самите машини са с по-ниска вибрация, нисък шум, нали, което да предпазваме и нашите работници като цяло в производствения процес. В процеса на работа и подготовката на проекта се запознахме и с хората, които работят в МИГа. Това е положително, когато има такава структура на местно ниво и можеш да отидеш по всяко време и да се уточнят някои неща, които
нали, има като въпроси и като неясноти по обработката на документите за проекта, който трябва да се изготви. В края на нашето посещение Свилен Шитов, председател на МИК Девня Аксаково, ни споделя своите очаквания за развитие на местната общност и дейността на МИК Аксаково Девня. Оптимист съм за развитието, т.е. финализирането на до голяма степен на мерките и реализирането на проектите, които предстоят до края на програмния период. Надявам се през следващия програмен период и опита вече, който сме натрупали, а това е опит вече с 10 години, и екипа, и ние като местна инициативна група, и общините респективно, вече имаме нужната подготовка. Вярвам в това, че местният бизнес, неправителственият сектор и общините респективно вече имат достатъчно доверие към местната инициативна група и правят всичко възможно и да правят и занапред, да търсят всяка една възможност, която се предоставя от местните инициативни групи, за да развиваме територията си. Предимството на нашия МИК, местна инициативна група Девня Аксаково, е това, че сме все пак туристически общини, близко сме до голям град и това не дава едно голямо предимство. Въпросът е да се възползваме от всички тези възможности, които предоставят местните инициативни групи.